Защо е необходимо да си правя туристическа застраховка, когато отивам на разходка в планината? Нали има планинска спасителна служба? Ако нещо се случи, те ще помогнат. Така е, но услугите на Планинската спасителна служба не са безплатни. Здравейте, аз съм Майя и вече 16 години съм професионален застрахователен консултант. Освен това, съм и запален планинар. Съветвам ви, ако ходите на разходка в планината, дори и да е за кратко, направете си застраховка, защото тя ще покрие разходите по услугите на Планинската спасителна служба. Ако не дай си Боже, нещо се случи с вас там, вие ще бъдете подсигурени. Основните покрития по тази застраховка са разходи вследствие на злополука, планинско спасяване, дентална помощ, репатриране, както и още няколко други. Има и допълнителни рискове, които могат да се включат към тази застраховка. Попитайте за тях вашия застрахователен консултант. Ако нямате такъв, влезте в сайта mayazastrahovki.com. Това е моя виртуален офис. Там можете да организирате среща с мен, на която ще обсъдим всички подробности. Ще сключим вашата застраховка и ще я изпратя до всяка точка на България. Обади се днес, колкото по-рано, толкова по-добре.